Здравейте! Поредната беседа продължава. Втора част на епизода, свързан с българите гарибалдийци. Една от най-ярките личности в българската история на национално-освободителното движение, а именно капитан Петкова и взема важно място и в панорамата на революционните комитети на Европа. Роден в Родопското село Доганхисар на 18 декември 1944 1844 година. Още 17 годишен той става хайдутин и посещава живота си на освобождението на Тракия. Природно надарен с голям ум, здрав разсъдък, силна памет, обхожда Тракия и Македония, Гърция, Крит, Италия, Франция, Египет и Русия, където обогатява своите познания и мироглед. Случилото се с Петкови вода през хайдушките и комитски времена е добре известно от литературата и най-вече от серийния филм, затова не е необходимо да бъдат предразказвани. По-малко известни са годините прекарани в чужбина, затова ще се спрем на тях малко по-подробно. През есента на 1864 г. българският войвода, привлечен от гърците, за борба срещу Турция, по-правилно Османската империя, напуска Беломорието и пристига в Атина. Тук става слушател в военното училище за около 6 месеца. Прозорливият младеж постепенно разбира, че с Хайдотлук работата няма да се свърши. Че трябва борба организирана по нов начин и затова тръгва към Италия. Да почерпи опит от самия Мацини и Гарибалди. Да се научи на модерна организация, на една военна сила – и методите за борба срещу силния противник. През лятото на 1865 в Италия се среща с легендарния борец за свободата и обединението на страната Джузепе Гарибалди. Застанал под знамената на Великия италянец, Петко взема участие в редица битки. Той прави впечатление на Гарибалди с когато става все по-близък и по-близък саратник. И затова е един от първите, които влизат в състава на организираната през 1886 година прочута гарибалдийска дружина в състава от 220 италянци и 67 българи, които участват в Критското въстание. Това е уникален случай в историята за освободителните борби на европейските народи от онези години. Един велик италянец и един велик българин решават заедно да се борят за свободата на трети народ при пристигането си на остров Крит. На Петко Киряков е възложена мисия с малък самостоятелен отряд да действат срещу османците в района на планината Шилик. Тук Петко Войвода отново се проявява като храбър и смел ръководител и си изпечава званието капитан. Въпреки, че проявяват лъвска смелост в боевете с османците, доброволците на Гарибалди не могат да спрат настъплението на многочислената османска войска и възстанието е отдавано в огън и кръв. Местното население е подложено на жестоко клане. Капитан Петко Войвода прикрива с дружината си беззащитните жени, деца и старци от развихрилата се дива османска войска. Успява да спаси повечето от тях в района, където оперира неговата дружина. Съизвестен е фактът, че възхитеният от смелостта и находчивостта на Петко Гарибалди сваля пръстена си и го слага на ръката на българина в знак на признателност. Капитан Петко е вода умира от рак на стомаха на 7 февруари 1900 г. и е погребан във Варна на хълма Джаниколо в Рим, наричан още хълма на грибалдийците, редом с други велики италянски революционери, на 2 декември 2004 г. е открит бюст паметник на капитана. В близост до паметника на Петко Войвода има паметна плоча, положена съвместно от Римската община, научния институт Джузепе Гарибалди и Българското посолство, на което е написано, цитирам, памет на българите гарибалдийци, които с себеотрицание и героизъм се биха за свободата, единението и независимостта на Италия. От признателна Италия. Друг българин, родом от Габрово, Коста Евтимов, участва в знаменития поход Хилядата до Сицилия през 1860, който изиграва важна роля за обединението на Италия. В битката при Калатафими, той е един от самоотвържените герои, които запазват със телата си живота на генерал Джузепе Гарибалди. Костев Тимов е роден на 21 май 1834 в Габрово. Баща му е бил дребен търговец на Аби и Гайтани. Обикалял пазарите на Османската империя, стигал чак до Анадола. Около 1856, на връщане от Галиполи на Мраморно море, баща му и другарят му, габровският търговец, Яни, Кафтанджията, били нападнати от османски разбойници, които ги убили и ограбили. Коста също пътува с тях, но бил изостанал и когато ги настигнал, те били вече убити. Пред трупа на баща си, Коста се заклел да отмъсти за неговата смърт. Не се върнал в Габрово, а събрал малка хайдушка чета и 4 години в Одринско и Цариградско сурово наказвал османските грабители на българите сведения за борбата на Джузепе Гарибалди и за освобождението и обединението на Италия, прониквали в Османската империя. Те овлекли младия хайдушки войвода Коста Евтимов и той намира начин в 1860 г. да пристигне в Италия. Постъпва в доброволческите дружини на Гарибалди, а по-късно, по това време, на 4 април 1860 италианските революционери на остров Сицилия вдигат беднотата на възстание, но са разбити от кралските войски. 26 годишният Снажен Габровец е избран измежду няколко хиляди доброволци, за да участва в сицилийския поход на хилядата. Той е един от групичката младежи, които с телата си го защитават в кървавото сражение при Калатафами. Този подвиг на младежите разтърсва Европа. Случаят е широко разгласен в тогавашните печати и вдъхновява много художници да го нарисуват. Джузепе Гарибалди до края на живота си му е благодарен и го нарича Капитано Българо Коста. Капитан Коста участва и в много от другите походи на Гарибалди, а по-късно прилага своя богат опит и в българските освободителни борби. Коста Евтимов с нажната си фигура, привлекателно санка и русата си брада, която оставил да расте свободно, много приличал на френския император Наполеон III. Затова негов другар на го нарекал Коста Наполеона. Това име се харесало на всички и с него Коста Евтимов останал в историята. Дори в списъка на извънредния пратеник на османското правителство Митхат Паша, изпратен да ръководи Преследването на четата на Стефан Карджай Хаджи Димитър през 1868 той е записан като Наполеон. Коста Евтимов прекусява цяла Южна Италия с доброволческите отряди на Гарибалди и участва в довършването на Италианската революция от 1859-1860. Края на 1861 в Италия той чува пламенния призив на Георги Стойков Раковски за готвеното през месец юни 1862 въстание в България. Коста казва едно прощално адио на Джузепе Гарибалди и корабът го отнася от Италия само с една червена рубашка и един орден за храброст, с който е награден от признател на Италия. По поръчение на Раковски през пролета на 1862 в Габрово започва подготовката за възстание. Създаден е бил революционен комитет, в който е бил включен и гарибалдиецът Костев Тимов. На 14 юни в Габрово било извършено предателство. Османската власт арестува някои от членовете на Революционния комитет. С още петима възстаници от Габрово, Коста Евтимов успял да премине река Дунав и отишъл в Румъния. От 1862 до 1866 следите на Коста Евтимов се губят. Появява се през месец април 1866, когато гърците на остров Крит въстават. Начало на чета от 25 доброволци, десетина от които ветерани гарибалдийци Коста Евтимов пристига на острова. Доброволците наричат Наполеон капитан Коста. Почти две години доброволческата чета на капитан Коста от 25 души, включена в състава на дружината на Гарибалди, воюва за свободата на гръцкото население на остров Крит и участва в 19 сражения. През пролета на 1868 Костев Тимов се включва в подготовката на четата на Стефан Караджа и Хаджи Димитър. Определен е за командир на 25 въстанци. В кръвопролитното сражение в местността към Лъдере или Кървавото Дере, край село Вишовград, Търновско, което четата на Стефан Караджа и Хаджи Димитър води на 9 юли 1868, загиват повече от 50 въстанци – Коста Евтимов се бие юнашки в ръкопашните боеве с османската войска, но е пронизан от няколко куршума и издъхва в ръцете на своите другари. Така храбрият и самоотвержен борец за свободата на три народа – италианския, гръцкия и българския – Коста Евтимов Наполеон загива геройски, а е само на 34 години. Една година след геройската смърт на Коста Евтимов – Вестник Дунавска зора, брой 32, 24 юли 69, 1869, пише Момък Дарен, достоен за една светла будущност, син на честна фамилия от Габрово, Костев Тимов проля кръвта си за благородна цел, която гонил. Умря и той с толкова още свои другари. Доброволната жертва на Народния олтар. Вечна му памет да бъде международа ни. С това завършваме втора серия на Беседата за българи гарибалдейци. Следете следващите видеа. абонирайте се за канала на студио Нитон и моля, споделяйте, защото това е важно не само за нас, които се интересуваме, но и за тези, които ще кажат, че не е за тях. До нови срещи и до скоро.